Готово. Така, това тук е вода, обикновена чешмяна. И слагаме в две от епруветките от тази вода. Тази тук ще напълним някъде до 1/4, затова няма да използвам капкомер, а просто ще изсипя от чашката. Ето толкова е абсолютно достатъчно. В същата до тази епруветка трябва да сложим малко захар, да, и в водата е захаросана, да мек още може да се пие. Иво, може да подай термометъра да го използвам за бъркалка. Така, сега ще сбъркам тази захар, за да се разтвори тя напълно. Защото ако не се разтвори, тя няма да върши никаква работа. Бъркам с термометър, защото нямам още бъркалка. Сламка искаш ли? Не, благодаря, не става с сламка, пробвам се. Леки, прекалено леко ли? Гъси. Така. И още малко ще разтъскам. Вече се е разтворило едно добро количество цукърта, което значи, че реакцията има добър шанс да потече. Така. Следващата стъпка е да сложа, например, 2 пълни капкомера, 2 или 3, най-добре 3, за да се протече по-бързо реакцията. 3 пълни капкомера на трева основа. Така. Предпочитано е тази реакция да се прави с ръкавици. Но аз нямам ръкавици, затова не я правя с ръкавици. Така, сложихме 3 капкомера на трифхидроксид и оставяме епруветката за кратко. За следващата епруветка трябва да сложим пак малко вода. Този път обаче 1/5 или някъде там. Малко повече сложих колкото трябва, затова ще излея. И става, няма да излея повече, но преди, че е малко прекалено много. Отваряме калиевия перманганат. Той се взима от аптеката най-лесно. Калиевия перманганат се използва за лечебни цели, за по-добра кожа. В смисъл, слага се за гъб човек. Слагаме съвсем малко калиев перманганат, защото иначе реакцията ще потече много трудно. Ето вижте. De facto почти никакъв. И това е достатъчно. И го слагаме в епруветката. Света е малко прекалено бюлет. И очаквате ще ги ръчите. Поразбъркаме. Не, цвета на ебет, цвета е идеален. И това в така наречената реакция хамелеон или още светофар се счита за червено, въпреки че не е съвсем червено. После в епруветката, в която сложихме натриевата основа и разтворената захар, трябва да излеем калиевия перманганат. Не е ли бяло-зелено червено? За какво правиш? Зелен се получава зелена течност. Оставяме калиевия перманганат, остана малко остатък. И започваме леко да тръскаме. И това преминава в жълто. И по-късно в оранжево. И ако искаме още веднъж да се насладим на тази интересна реакция, вадим калиевия перманганат и добавяме още мъничко. Виж как стана на пласт. И става зелено. На пласт стана поради различните температури на течности. И това е самата реакция. И ако сложим така, имаме светофар.